Добър ден, уважаеми зрители, здравейте, приятели на волейбол. Ето, че ще има ред за малко отдих в футболните страсти за онези, които искат да наблюдават второто по време на футболната среща между отборите на Гана и Австралия от световният шампионат в Република Южна Африка. Могат да сторят това на нашия сайт световно.bnt.bg. Ние се прехвърляме сега към група А от тазгочната световна лига по волейбол, където след минути ще играят отборите на Холандия и България. Този матч е в третият уикенд на група А и въобще на световната лига. В първия уикенд отбор на България гостува на състава на Бразилия. Две загуби с 1-3 и 2-3, с което българският отбор спечели първата си точка. След което България спечели две победи над състава на Република Корея и идва третият много решителен уикенд при гостуването на Холандия. Холандците много убедителни, две победи срещу Република Корея, след което при гостуването си на Бразилия постигнаха една впечатляваща победа, успех с 3-0 като гости, след което отстъпиха във втория двубой с 1-3. Така в класирането води Бразилия, преследвани от отбора на Холандия и България. На четвърто място стават на Република Корея. От третия уикенд първият матч вече е факт. Състава на Бразилия победи Република Корея в своето трето поредно домакинство с 3-1 гейма. Гостите от Корея успяха да спечелят първия с 25-23, след което отстъпиха с 14-25, 20-25 и 21-25. Видяхте изписани съставите на двата отбора на вашите екрани. Този маратон от пътувания за българският отбор ще завърши утре, когато е втория матч от програмата срещу Холандия, след което българският състав се прибира в България и очаква във Варна последователно гостуването на своите съперници. Много важни са тези матчове в Холандия, тъй като с развитието на борбата в тази група А, от тук насетне ще трябва да смятаме всяка една точка, всеки един гейм в матчовете между трите основни конкурента за класиране на първото място, което дава директна класация. Да ви припомня, първите отбори от групите се класират директно. Домакина Аржентина също по право се класира за финалната фаза. Последният, шести отбор в тази фаза ще бъде най-добрият втори от предварителните групи. Публиката в зала Омниспорт в Апелдорн е вече по местата си и очаква излизането на двата състава и изслушването на националните химни на двете страни. В останалите групи до този момент интересни резултати. Състава на Сърбия с 5 победи от 5 матча с 14 точки лидира пред състава на Италия, който има една загуба. Трето място за тима на Франция. Очевидно сърби и италианци ще спорят за първите места. Русия безапелационно води в третата група С, следвано Съединените американски щати. Набързо и прочитам и последната група D, където Куба води с 5 победи и нито една загуба пред Германия. А сега националните химни на двете страни. Dames en heren, ik wil u allemaal vriendelijk verzoeken om te gaan staan, zodat we kunnen gaan luisteren naar de volksliederen van beide landen. I would ask you kindly to stand up, so we can listen to the national anthems of both countries. First the national anthem of the Netherlands, and then the national anthem of Bulgaria.
Добър ден, уважаеми зрители! Здравейте, приятели на волейбола! Включваме се пряко от Апелдорн, Холандия. Тук от Omnisport, залата за 10 000 зрители, в която в момента има около 3 и от тези 3 000 около 500 са българи. Един първият двобой от третия уикенд на тази годишната превара в груповата фаза на Световната лига по волейбол между отборите на домакина Холандия и България. Холандците тази година срещнаха много успешно в Световната лига. След две победи срещу Южна Корея, те успяха да изненадат и Бразилия в първия матч, игран в столицата на Бразилия. Победиха с 3 на 0, след това отстъпиха с 1 на 3, но тази победа им дава самочувствие да излязат днес срещу отбора на България с надеждите, че най-после ще могат да победят нашия тим. Това не се е случвало от близо 7 години. Последната победа на холандците от 2003-та. За сметката, след гостуване в Бразилия, където отстъпиха с 1 на 3 и 2 на 3 на отбора победител в Световната лига през миналата година и световен шампион. След това отпътуваха за Южна Корея, там в Инчон. На два пъти победиха с по 3 на 0 Южна Корея и сега излизат срещу отбора на Холандия да покажат, че наистина битите да влязат в финалите на Световната лига са съвсем нормални и съвсем очаквани с оглед класата на българският отбор. Двамата старши треньори добре познават играта на своите възпитаници. Затова и кой знае какво разузнаване няма да има. Очаквам още от самото начало един гигантски сблъсък, който да тръгне от сервиса. И разбира се, след това всичко да се реши на мрежата от блокадата на двата отбора. А всъщност холандците и българите са със среден ръст. Холандия с 200 см, а България с 199, така че общо взето равенство по тези показатели. Но какво ще се случи при мрежата, това ще разберем в следващите минути и надявам се, че преди ще имат нашите момчета, които вече са на полето, а те изцяло в зелен спортен екип. С номер 11 капитана Владо Николов, с 18-ти Ники Николов, с 3-ти Андрей Жеков, с 6-ти Матей Казински, с 12-ти Виктор Йосифов и с номер 15 Тодор Алексиев, либеро с номер 13 Теодор Салбаров. Аз избраниците на Силвано Бранди. Трябва да ви кажа, че в последния момент тук в Апелдорн се намеси супервайзера Цу от Китай, който обяви, че Владислав Иванов, който беше записан в състава като полеви играч, не може да участва, тъй като това е трябвало да стане в петък на предварителната сбирка на треньорите и щабовете на отбора, така че в последният момент на мястото на Владислав Иванов в 12-те бе записан Валентин Братоев. Така, вън от състава за днешния матч, освен на Владислав Иванов, остава и Теодор Тодоров, той е с леки болки в рамото. Това лишава нашия отбор възможностите на този играч. Знаете, че те са много големи, особено на блокадата. Днес срещу ръстовият отбор на Холандия това ще ни трябва. На кого залага Петър Бланже с номер 12? Вицекойстра, една от звездите на отбора, с номер 14 Нил Клавик, с номер 10 и Роен Раубердинг, с номер 3 плеймейкъра на тима Яник Ван Харнскамп. Той ще изпълнява и първия начален удар, с номер 16 Дик Кой и с номер 18 на полето либеро Елте Маан. И така, първа атака за отбора на България и точка за холандците 1 на 0. Казах ви, че много от нещата ще се решат днес от блокадата на двата отбора, но убеден съм, че тежестта ще падне и върху сервиса. Отново Яник Ван Харнскамп. Тодор Алексиев, този път успешна атака и равенство 1 на 1. Матей Казински на началния удар. Да ви кажа само, че рефери на този матч, първи съдия Андрей Зенович от Русия. И точка. Браво на Матей. Много добре пласиран сервис. Точно по линията успя да изненада Раубердинг.
е роен Рао Верденки, е 25 годишен, висок 200 см, играе в Италия. Сега отново добър сервис на Матей. Този път по блокадата точка. Две на две. И е роен Рао Вердинг. Ще трябва да се смени топката. Това показа руснака Зенович. Негов помощник е Стегнар от Словения. Две на две. Добро посрещане на Казински. Топка за Владо Николов. И великолепно отиграване на българския капитан срещу високата блокада на Койстра и Дик Кой. Владо Николов намери чиста посока. 3 на 2 за България. Виктор Йосифов. Да, за съжаление този път топката на сантиметри от крайната линия. Аут. Равенство 3 на 3. Холандците тук в пресата, в изказванията си, не крият амбициите си да направят нещо голямо с този отбор, който се гради от няколко години. Петър Бланже, един от големите разпитители на Холандия и в европейски и световния волейбол, застава начало на Холандия преди 4 години. Владо Николов. Добре пласиран удар. За съжаление не успяхме да спрем атаката на Клав Вик. Неприятен играч е Клав Вик. Атакува с лявата ръка. Сега ще го видите на началния удар. Играч на Нолико. Висок 200 см. 3 на 3. 4 на 4, прощавайте. Отново Владо Николов, този път, за съжаление, чиста посока, но аут. 5 на 4, 5 на 4 за отбора на Холандия. По трибуните, както ви казах, на Омниспорт, едно великолепно съоръжение, което е построено преди 2 години и е с капацитет 10 000 зрители. В момента около 3 000. Топката е аут. Старята на линията обаче показва точка за Холандия. 6 на 4. Отново Клавик. Хубава атака пред центъра. Браво на Ники Николов. Успя да завърти по обратния диагонал и да избяга от двойната блокада. 5 на 6. Тодор Алексиев. Спокойно започват в този матч нашите момчета. Имаше известна нервност вчера и онзи ден на тренировките. Сега високо, високо под диагонала. Атаката бе на Дик Кой. Един добре познат играч на Силвано Франди. Дик Кой, висок 202 см, 23 годишен. От тази година попада в състава на Бланже. Има интересни неща около него, но нека да мина сервиса. Аут! Точка за България, 6 на 7. Знаете, че Силвано Пранди е треньор на италианския Модена. Двама от холандците играят в неговият отбор. Вице Койстра и Дик Кой. Ники Николов. На 6. Техническо прекъсване първо в първия гейм. Две точки преднина за лалетата. Нищо съществено. Прави впечатление обаче, че атаката на холандците се насочва към местата, където е Андрей Жеков. Да се надяваме, че скоро Андрей ще покаже своите възможности на блокадата. Знаете, че много често нападателите го подценяват. В такива случаи
нашият ръцвител, който притежава чудесно чувство на блока, успява да ги изненада. Да се надяваме, че скоро и това ще се случи и холандците ще започнат да търсят атака и срещу по-високите от нашите на мрежата. 8 на 6 за отбора на Холандия. Казах ви, че има любопитни неща към играча с номер 16 в отбора на Холандия, който играе в Модена. Дик Кой, 23 годишният посрещач, е племенник на една от най-големите звезди на холандския волейбол, Рон Вервер. Той играеше в един отбор заедно с настоящия треньор на Лалетата Петър Бланже, но интересното е, че от години двамата не си говорят и тъй като Дик Кой като племенник на Рон Вервер не се е ползвал общо взето с благоволението на Бланже, но силната му игра през миналия сезон в Модена, крайна сметка, е накарал треньора на Лалетата да го извика тази година в състава. Точка за България, 7-8, Андрей Жеков. Чудесно, чудесно, чудесно! Браво на Андрей и след това много внимателно Владо Николов завърши тази контрравенство, 8-8. Ето още веднъж на повторението. Добрия поглед на капитана на българския отбор и чудесната работа свършена от Андрей Жеков при изпълнението на сервис. Отново Жеков. Аут! Видим какво показват съдиите. Не. Топката е в полето. Дали ще има повторение? Много бърза бе тази топка. Не. Наистина е добра. Така че в този случай не можем да се сърдим на реферите. Точка за Холандия 9-8. Холандците не са кой знае колко добри в защита, но в този случай успяха да отразят атаката на Виктор Йосифов пред центъра. А след това при контраиграта печелиха. Сега вече имате и Казински демонстрира класа. По пръстите на Койстра, високият 209 см център, каквото ви казах, че играе в италианския Модена. Казински. Това е точка за България. Няма никакво съмнение. 10 на 10. Браво на Матей. Нова възможност за българския блок. Ще организираме атака. Тодор Алексиев. И тук вече блокадата си казва тежката дума. Точка за България 11 на 10. Повеждаме в резултата, а българският сектор развява българския стрибагреник. Ето тази първа атака на Тодор Алексиев, отразена с много-много зор от холандците. След това обаче при тройната блокада вече никакъв шанс. Точка за България и прекъсване за Бланже. 11 на 10 за България. Да припомним, че последните години двата отбора се срещаха на Европейското първенство преди 9 месеца в Турция. Там успяхме да победим Лалетата в предварителната група с 3 на 1. Преди това в квалификацията за световно първенство, която се игра в Варна, бяхме още по-категорични. Матей Казински 11 на 10. Иначе Лалетата дойдоха със самочувствие от победата на футболния им отбор на световното първенство, знаете. И изчаках да завърши тази атака на холандска. Точка равенство 11 на 11. За да завърша мисълта си, публиката и холандците дойдоха със самочувствие от победата на футболния отбор на световното първенство в Южна Африка. Победа срещу Япония с 1 на 0. Победа втора за Лалетата. Знаете, че в
старта на шампионата. Те победиха Дания с 2-0 и така с актив от 6 точки си осигуриха класиране за следващата фаза. Великолепна атака на Матей Казински. Много събран Матей. Ето е тази атака. По пръстите, по блокадата. Клапик се опита да помогне на Койстра. 12 на 11. Йосифов. 13 на 11. Ето това ни трябва. Добър сервис, който освен да затруднява холандците да носи и точки. 13 на 11 за България. Отново Виктор Йосифов. Най-добрият блокировач на европейското първенство през миналата година. И сега с добро изпълнение на сервис. Блокадата ни отново е на място. Тодор Алексиев. Възможност за контратака. Тодор Алексиев. И тук, в желанието си да търси блокадата, не намери добре топката. Аут. 12 на 13. Вице Койстра. Търкана топка показва първият съдия, Андрей Зенович от Русия. Точката е за Холандия. Равенство 13 на 13. Не е кой знае колко труден сервиса на Койстра. Ето, че и сега обаче не сме прецизни. И на два пъти блокадата ни е на място. Браво, измъкнахме се от много трудна ситуация. След първата грешка при посрещането, Ники Николов също не беше прецизен. Добре обаче, че блокадата ни работи. 14 на 13 за България. Сега капитана на българският отбор, Владо Николов, получава някакви указания от първия съдия на двубоя, Зенович. Русак е добре познат на приятелите на волейбол. Свирил е много мачове, както на националния отбор, така и на клубно ниво. Владо Николов, страхотно изпълнение. Дик Кой. И отново, без много сила, но с височина над Андрей Жеков. Повторението много добре се вижда. 14 на 14. Нил Клабвик. Тодор Алексиев. Този път и той намери топката над блокадата. Нямаше какво да направи либерото на домакините Ман. Ето, вижте сега на повторението. Тази атака, опита да спре топката на Ман, не му свърши работа. Тодор Алексиев. Великолепна, великолепна игра на Теди Салпаров. Фантастично спасяване и оттам Владо Николов много майсторски с блока, технично игра. Блокаут 16 на 14 за България. Ето, че второто техническо прекъсване в този първи гейм вече идва преднина от две точки за нашите момчета. Да припомним, че техническата пауза, първата в гейма, дойде при 8 на 6 за домакините. 16 на 14. Тъй 46 годишен е Петър Бланже. Казах ви, че от 4 години е начало на отбора на Холандия. Той беше в тима на Лалет в най-златните години 90-те, когато стигне и до олимпийската титла през 96-та в Атланта. Самите холандци споделят, че поколението, което имат сега, е долу-горе като възможности на поколението, което постигна тези златни успехи за лалетата, когато спечелиха олимпийската титла, европейската титла.
спечелиха и Световната лига. Тодор Алексиев. Отново фантастичен Теди Салпаров. Казински. Този път кой? Блокаут. Много внимават холандците срещу Матей. От вчера двата отбора са в хотел Златното Лале. Иначе домакините тренираха в Ротердам. Великолепно, великолепно отиграва е на Матей. Технично, с поглед, интелигентно. Браво на Матей. 17 на 15. Ето още веднъж на повторението тази брилянтна атака. Много техничен удар, скитка. И точно в зоната, където няма никой. Ники Николов. 17 на 15. Изпусна топката, лошо се е подхвърли и оттам не се получи удара. 16 на 17. Смяна в отбора на Холандия. Излезе Роб Бонте с номер 9 на полето Тромел. Един от опитните в тима на Бланже. Ето, че Андрей си свърши работата. Блокаут! Единична блокада. Успя да омекоти топката Андрей Жеков срещу Рао Вердинг. А след това останалото довърши Матей Казински. 18 на 16. Андрей Жеков. Българи юнаци от трибуните на Омниспор. Какво по-хубаво от това? Фантастични Матей Казински и Виктор Йосифов. Браво, момчета! До този момент отбора ни играе перфектно. Много събрани, в кондиция и най-важното, с много трезви глави. Нашите търсят най-доброто във всяка една ситуация, без да залитат с груба сила срещу високия блок на холандците. 19 на 16 за България срещу Холандия. Първи гейм на матча, който седим пряко от зала Омниспорт в Апелдорн. Грешка. 17 на 19. Яник Ван Харкам. Плеймейкъра на лалетата. 24 годишен, 190 см. Топка за Казински. Страхотна атака на Матей. И аут. Браво, браво на Матей. До този момент перфектен. 20 на 17. Казински. И отново непробиваема стена срещу атаката на холандците. Този път в капана на нашия блок попадна Крабвик. 21 на 17. Убиваме холандците с блокада до момента. Ето, че смяна в отбора на лалетата с номер 18. Не. С 8-ми номер на полето се появява Ван Дийк.
15 см е висок Ван Дийк. Играч на италианския Лорето, 26 годишен. Без много сила, но успя да пласира топката по острия диагонал. Тодор Алексиев. Отново успешна атака. Проблеми имат холандците и с играта в защита. Но това нас въобще не ни интересува. Най-важното е, че играта на българите върви и то по най-добрия начин. 22 на 18. Виктор Йосифов. И 3 на 18. Всеки ден не е велик ден. Влезе преди малко Кай Ван Дийк. Печели първата топка, но сега при втората видяхте какво направи. Далеч, далеч към рекламните пана. Аут. 23 на 18. Виктор Йосифов. Възможност за контратака. 24 на 18. Наистина един фантастичен гейм за България. 24 на 18. 6 и разлика. Дори и ние, които сме близо около отбора, не сме очаквали такова начало в този матч. Виктор Йосифов. Кой? Техничко по блока. 19 на 24. Но сега нашите ще имат втора възможност да затворят гейма. Сервис на Вице Койстра. На 19. Наистина фантастичен български отбор в този първи гейм на матча с Холандия. 25 на 19. Какво по-хубаво от това начало. Убедително нашите спечелиха в този първи гейм, но най-важното е, че играха максимално концентрирано, играха с много мисъл в действията и това даде резултат. 25 на 19. 1 на 0 за България срещу Холандия. Време за реклама и се връщаме веднага в Omnisport Apeldoorn. Връщаме се отново в Omnisport залата в Apeldoorn, където следим двобоя от третия уикенд на Световната лига по волейбол между отборите на Холандия и България. Нашите изиграха един фантастичен първи гейм, спечелиха с 25 на 19. Сега съставите на двата тима. Шестиците, които ще продължат в матча, вече са на полето. Няма промяна между избраниците на Силвано Пранди, Матей Казийски, Тодор Алексиев, Владо Николов, капитан на тима, Виктор Йосифов, Ники Николов, Андрей Жеков, либеро Теодор Салпаров. Едно голямо браво за нашите момчета в първия гейм. Нека да им пожелаем успехи във втория. Иначе холандците сега продължават с Нико Фредрикс като плеймейкър. Не. Отново на полето с трети номер е Ник Ван Харнскамп. И точка. Точка за България. 1 на 0. Андрей Жеков. Добре е, че отново имаше тройна блокада. Спечелиха холандците това разиграване. Но най-важното е да ги тормозим. Нашият блок свърши перфектна работа в първия гейм. Може би 6 или 7 точки от този елемент. 1 на 1. 2 на 1 за България. Вече поизнервени са домакините. Грешката бе на Рао Вердинг.
Създал се опит в италианското първенство. Играч на Монца. Казински. На две. Добро спасяване след атаката на Тошко Алексиев и техничен удар по блока с лявата ръка на Нил Клаввик. Фонте. 3-2. Капитана на Холандия на пресконференцията вчера заяви, че е време най-после Холандия да победи България. За сега това не им се отдава на домакините. Тодор Алексиев, великолепна атака по острия диагонал. Чиста и мощна атака. Виктор Йосифов. 3-3. Клаввик. В първия гейм лявата му ръка ни създаваше доста проблеми. Сега две поредни успешни отигравани. Един път технично по блока, сега с сила. Клаввик. Фантастично спасяване на Теди Салпаров. Тодор Алексиев. Браво, момчета! Ето това е. Успяха да спрат атаката на Владо Николов, но Теди фантастично подсигури капитана на българския тим. И оттам Тодор Алексиев довърши нещата. 4-4. Владо Николов. Владо Николов блокаут и 5-4. Ето това е, което искаме да виждаме. Липсваше ни тази игра в подсигуряването на блокадата. В това момента нашите играят изключително добре. 5-4. Точка предина за България във втория гейм. Владо Николов. Четири. Отново взрив в българския сектор. Високо развяти знамена. 6-4. Блокадата ни продължава да работи изключително добре. Видимо претеснени са домакините. Едва ли са очаквали подобен развой на матча. Седем на четири. Ето, че и шанса е на нашата, на наша страна. 7-4. И Бланже дори ни изчака техническото прекъсване. Тайм-аут. 7-4 за България. Ето го. Един феноменален разбител, но точно играт от неговата класа може би липсва на тези високи момчета в отбора на Холандия. Но, както казахме, това са неща, които холандците трябва да си решават. Ние гледаме какво се случва в нашата градина. А там за сега нещата са повече от добре. Седем на четири за България. Владо Николов ще продължава да изпълнява сервис. Аут! 8-4. Ето че грешките започнаха да идват една след друга в действията на холандците. 8-4. Техническо прекъсване първо във втория гейм. Продължават нашите да играят с самочувствие и най-важното да бъдат изключително концентрирани.
8-4 за България и 1-0 в матча срещу Холандия. Двобой, който следим пряко от зала Омниспорт в Апелдорн. За момента холандците след победите срещу Южна Корея като гости и в първия матч срещу Бразилия в столицата на Бразилия, град Бразилия с 3-0, са начало в нашата предварителна група. Да, имат 9 точки, знаете какъв е регламента за победа с 3-0 и 3-1. Отборът спечелил матча получава 3 точки. При успех с 3-2 точките се разделят. Победителите вземат 2, а загубили 1 точка. Ново Владо Николов. Късмет за холандците. Зенович показа, че е видял той къде пада топката и точката е за холандците. 5-8. Проблеми отново имат лалетата. Сега възможност за контратака. Владо Николов. Тодор Алексиев. Отново Владо Николов. И тук вече нещата приключват. Ето, за тази концентрация, за това внимание говорихме. Без да бързат. Изчакаха да намерят удобния момент и да нанесат удара този път. Той дойде от Владо Николов. 9-5 за България. Тодор Алексиев. След атаката на Клад Вик. 6-9. Бонтен на сервис. Капитана на Холандия. Роб Бонте. 29 годишен. 206 см. Играч на италианския Сисли. Аут! 10-6. Като Ники Николов вземе топката за изпълни сервиса, ще ви кажа, че приятелите на футбола могат да гледат пълен запис на матча Кана Австралия, който се играе в този момент, веднага в полунощ. Койстра. 7-10. Яник Ван Харнскамп. Мене позицията за изпълнение на сервис. Осем на 10. Точката за холандците дойде не защото те вършиха кой знае какво, а от наша грешка. Ето, виждате, опита да смени посоката на атаката Виктор Йосифов. Казински. През блока на Койстра. Никакви претеснения няма Матей, независимо, че Койстра е висок 209 см. Видяхте как заби мощно топката по острия диагонал. 11-8 Андрей Жеков. Рао Вердинг. Една от малкото успешни атаки на героен Рао Вердинг. Това да намери пролука между блокадата. И сега топка за България. Точно така. Пъркана топка на плеймейкъра. Харнскамп взе от нашото поле. Много точно отсъждане на Андрей Зенович. Русака, който е първи съдя в матча. Матей Казийски, 12-9.
20-9. Великолепно. Великолепно отиграване на Тодор Алексиев, но поздравленията са както за играта в защита, така и за много майсторското подаване на Теди Салфаров. Успя да заблуди блокадата на холандците, тази топка от дълбочина. Почти по конец Теди е насочи в зоната, откъдето Тодор Алексиев много мощно завърши атаката. 10-13. Хойстра. Мяна в отбора на Холандия с номер 15. На полето се появява Лоршиит. Той взе мястото на Бонте. Локаут. 14-10. Запазваме разликата от 4 точки, която направихме до първото техническо прекъсване. То завърши, спомните си, 8-4. 14-10 за България. 1-0. Водим срещу Холандия. 25-19 в първия гейм. Аут. 11-13. Нилс Клапвик. На 14. Топката приплъзна в ръцете на Андрей. Ето, в този момент. Отново Клапвик. Петнайсет на 12. Когато тръгнеш да играеш на риф, тези грешки са съвсем нормални. Холандците в ролята на догонващи нямат кой знае какво друго да направят, освен наистина да рискуват при началния удар. 13-15. Номер 16, Дик Кой. Гадам в отбора на България на мястото на Ники Николов за втори в игра Христо Цветанов. Вчерашната тренировка Ники Николов получи леко навекване на левия крак. Всичко обаче се размина. Тодор Алексиев, браво на Тошко. Не само, че отрази мощният сервис на Кой, но видяхте, каква лекота преодоля двойната блокада. Още веднъж сега на повторението. Тази наистина чудесна атака на Тодор Алексиев. Високо, високо. 16-14. Две точки преднина за България. На втория гейм, второ техническо прекъсване. Иначе, един резултат от нашата група в първия матч. Бразилия и Южна Корея, матч игран в Рио-де-Жанейро. Победа с 3-1 за световните шампиони от Бразилия. Първия гейм е спечелен от Южна Корея с 25-23. Още веднъж може би да ви повторя за приятелите на футбола, които следят по българската национална телевизия, световното първенство. Пълен запис на матча Гана-Австралия, който си играе в момента, могат да наблюдават веднага след полунощ. Дойдоха със самочувствие феновете на Холандия, облечени в традиционните оранжеви фанелки, шапки, знамена. Казах ви, че те общо взето излязаха с
великолепно настроение след втората победа на Холандия на световното по футбол. Победа срещу Япония с 1-0, но за сега твърде скромни и няма как да е по друг начин, след като България води 1-0 гейма, убедително спечелен първи гейм с 25-19 и има предимство във втория. 15-16. Лоршит. Много силен мач в момента и на Тошко Алексиев. Ето, за това говорихме. Видяхте какво направи сега Андрей Жеков. Наистина фантастична единична блокада. Още веднъж на повторението. Буквално се бук маратонките на Рао Вердинг. 18-15 и отново българи юнаци. Българи юнаци от трибуните на Омни Спорт в Апелдорн. Яник Ван Харнскамп. Най-после блокада и срещу Матей Казийски направиха холандците. Не достигна малко височина за идеята, която имаше Матей. Ето, че сега всичко си идва на мястото. Чудесен поглед. Много, много тънко возене зад блокадата и никакъв шанс за защита на холандците. 19-17. Жеков. Сервис за нашите момчета. Виктор Йосифов в центъра на блока. Получава потупване по врата от Владо Николов и Матей Казийски. Това момче, което до преди година общо взето малцина познаваха в България. Сега е една от основните фигури на тима ни. Владо Николов, опит за блок аут. Не стана този път. 18-20. Рао Вердинг. На 21-ви аз за холандците. Рао Вердинг отново. Прекъсване поискано веднага от Силано Бранди. В такива моменти треньорите знаят, че трябва да спрат вдъхновението на играча, който е на сервис. Точката, която отбеляза Рао Вердинг, принуди Силано Бранди да ползва първото си прекъсване в гейма. Когато ви говорих, най-после режисьорите обърнаха внимание. Тя е далеч по-колоритна и по-шумна от холандците. Койстра.
после използва максимално ръца си. Да припомним, че Койстър е 209 см висок. Рао Вердинг. Трети сервис. Този път в мрежата за наша радост. 21 на 20. Казински. И 2 на 20. Изключителен до момента в атаката е Тодор Алексиев. 22 на 20. Отново тежката работа при блокадата свърши Виктор Йосифов. Ясно на линията подсказва на първия рефер, че има блокаут. Точката ще бъде за домакините. 21 на 22. Владо Николов показа, че според него топката е докоснала първо антената. Сега блокаут. 23 на 21 за България. Виктор Йосифов. 23 на 21. Пет точки преднина за България срещу Холандия във втория гейм. Великолепна игра на Тошко Алексиев до момента. Прекъсване за Петър Бланже. 24 на 21 за България. Нашите водят с 1 на 0, след като спечелиха първия гейм с 25 на 19. Сега 3 точки разлика в края на втория. 24 на 21. Опитва се, планже да даде някакви указания как да се изгражда блокадата. За сега обаче, това, което той иска от неговите възпитаници, не се получава, защото срещу отбора на Холандия има една страхотна машина, бих казал. Точно като добре смазана машина играят нашите до момента. Виктор Йосифов, 24 на 21. Пак за Лоршит. 22 на 24. Това геймбола за нашите. Номер 14 на началния удар Клав Вик. Дали ще рискува? Или ще играе на сигурно? Не, избра сигурното. Топка за Тодор Алексиев. 25 на 22. Гейм за България и 2 на 0. 25 на 22. Отново нашите с спокойна и най-важно изключително мощна атака печелиха и този втори гейм. 2 на 0 за България срещу Холандия в матча, който следим пряко от зала Омниспорт в Апелдорн. Време за реклама и отново се връщаме тук. Отново сме в Омниспорт в Апелдорн. България води с 2 на 0 гейма срещу Холандия в матча, който следим пряко. Двобой от третия уикенд на тази годишната превара в груповата фаза на Световната лига по волейбол. Матч от група А. 2 на 0 за България срещу Холандия. Всеки момент ще започне третия гейм. Виждам, че тук до мен на коментаторския пулт на холандската телевизия вече Ари Селинджер. Той ще даде своята експертна оценка за колегите. Убеден съм, че няма как да спести суперлативи за това, което до момента демонстрират българите. 2 на 0, 25 на 19, 25 на 22, 0 на 0 в третия гейм. Тодор Алексиев. Хойстра. 1 на 0 за Холандия. Усети посоката на атаката на Йосифов. Нека не забравяме, че Койстра е висок 209 см.
Дори не е необходимо да скача. Отново добро изпълнение на Койстра. 2-0. Владо Николов. Остър диагонал, 1-2. През ръцете на Харнскамп атакува българския капитан. 1-2, Матей Казийски. Много полезен в матча до момента Матей. Въобще не очакваха този пайп холандците. Знаете, че общо взето тази атака от зона 6 в съвременния волейбол бе емблематична за изпълнението на Бланже и на Рон Вервер. 3-2 за Холандия. Яник ван Харнскамп. Върна си го Виктор Йосифов на Койстра. Сигурно ще има повторение. Чудесно подпря топката Андрей Жеков. Там на място му помогна и Виктор. Ето го сега, Йосифов на сервис. 3-3. Четири на три. Браво, Викторе! Спомните, че сервиса бе ахилесова пета на българския тим в първите два мача срещу световния шампион Бразилия в Уберландия. Четири на четири. Този път блок-аут. Рао Вердинг. 4-4. Четири за Холандия. Този път защитата на холандците свърши добра работа. Рао Вердинг. Топка в мрежата. 5-5. Няма никакво съмнение. Мощната игра на нашите момчета в първия гейм. Щелно прецизната и майсторска във втория. Продължава да тормози холандците. Дик Кой. 6-5. Без съмнение. Младият посрещач е израснал много. Владо Николов, 6-6. Ето, това пък е вече висша класа майсторство. Тодор Алексиев, 6-6. Следващия сезон. Точно ще играе в Турция. За вице-шемпиона на Турция. Знаете, че в предния той бе в Русия заедно с
Цветанов. 7 на 6. Нилс Клапвик. Общо взето най-резултатният нападател на Холандия до момента в матча. На 6. Две точки преднина за домакините. Спомнят си, че в първия гейм точно така завърши и такъв беше резултата до първото техническо прекъсване. 8 на 6 за Холандия. 2 на 0 за България в матча. 8 на 6 в третия гейм за домакините. Утре двата отбора отново ще играят тук в Омниспорт в Апелдорн. Двобоят е в 15 часа. Местно време. Но за него ще мислим след този. Така че нека да се концентрираме върху това, което ни показват в този първи матч двата отбора. 2 на 0 за България, 8 на 6 за холандците в третия. Доста шанс, но най-важното е, че топката е за нас. 7 на 8. Христо Цветанов. Ето на повторението. Сякаш нямаше достатъчно височина за атаката на Христо при тази вдигната топка, но в крайна сметка и с помощта на мрежата точка за България. 7 на 8. Христо Цветанов. На 8. Говорихме си за блокадата на Андрей Жеков. Ето, че поредното наказание за холандските нападатели. 8 на 8. Повторението показва изключително добре сглобение двоен блок на нашите. За Холандия. С номер 16. Тик Кой. Вести 2 см висок. 23 годишен. Добра техника. Третят на 8. На 10. Ето какво значи майсторство. Видяхте как мощният сервис на Дик Кой бе отразен от Тошко Алексиев. А за Андрей Жеков тази трудна топка не беше кой знае какъв проблем. Тя е достатъчно височина. Прецизно е насочи към Матей Кутински и там. Суперзвездата на българския тим показва своята класа. Сега шанс, страхотен шанс за домакините. Почти на шега стана тази топка. 11 на 9. Аут.
много високо над блока ми на топката, така че 10-та точка за България, 10 на 11 Казински. Ето на построението се вижда много ясно. Страни от блокадата, далеч, далеч аут. 10 на 11. На 10. Харнскам. Запазват тази преднина от двете точки. Холандците вече доста дълго. Ето това значи майсторство. Видяхте колко търпеливо нашите играха тази ситуация, за да се стигне до атаката на Владо Николов. Остър диагонал и тук вече никакъв шанс на холандците. Виктор Йосифов, 11 на 12. Втори сервис с грешката на Матей, сега и Виктор. На 13. И кой стра, и кой свеяли по парата на Владо Николов. Знаете, че Владо Николов стана шампион на Италия с Куньо. На 12. Койстра. На 14. Без съмнение, голям ден има днес Тошко Алексиев. Да не му е уроки. Но и тази трудна топка откъде я направи срещу стройна блокада. Ето, виждате откъде е вдигнам Андрей. Тодор Алексиев. 13 на 14. В повече идва обаче и този сервис аут. Борши. Не, това беше слаб дик. И тук идеята на Дик Кой играе по блока. Изпрати топката далеч, далеч в трибуните. Ето още веднъж. 14 на 15. Точка преднина за Холандия. Сервис за България. Христо Цветанов. На 14. Успяха да запазят двете точки преднина холандците и при второто техническо прекъсване. Първото дойде при 8 на 6. Сега 16 на 14. Секунди за двата щаба. 2 на 0 за България, 25 на 19, 25 на 22. Особено убедително играхме в първия гейм.
без съмнение до момента нашите диктуват играта. Нищо, че холандците поведаха в този трети. Разликата е много малка. И общо взето може да се реши с 1-2 сервиса. Мачовете тук в Апелдорн и завършва и изтушителното пътешествие, бих казал, на нашите, което тръгна от Аржентина. Нашите заминаха за Санта Фе на 26-ти миналия месец. Премина през Бразилия и Южна Корея и завършва тук в Апелдорн. Топка аут! 15-16. Андрей Жеков. От другата седмица българите вече в Войводи, в Двореца на културата и спорта във Варна. Отново две фантастични спасявания на Теди Салпаров. Опита обаче за игра по диагонала на Матей не му донесе успех. Лоршит. 17-15. Ето, че холандците вече са три точки в повече. Грешки. Нашите продължават да играят спокойно, без видимо претеснение Казийски. 16-18. Тодор Алексиев. Тодор Алексиев и Виктор Йосифов в страхотен синхрон. Виждате какъв мощен сервис изстреля Матей. 17-18. Отново Казийски. Браво, Теди. Топка за Алексиев. Бойстра. Мяна в отбора на България. Играта ще напусне Казийски. Методи Ананиев на негово място. Знаете, че Владо Николов и Матей Казийски се присъединиха към отбора на летището в София при отпътуването за Аржентина. Матей изигра близо 80 мача за последните 8 месеца. Изключително натоварена програма. Спечели Световната клубна купа, Европейската клубна купа. Останаха неговият Тренто на второ място в италианското първенство, но финала беше само в един матч, спечелен от Кунио. 20-18. Две точки преднина за Холандия. И отново енигма се оказва атаката на Владо Николов за защитата на холандците. Страхотно пласиран удар по остре диагонал. Владо Николов. 19-20. Двадесет на двадесет.
прекъсване, вероятно ще поиска Блаже. Ето е тази добра блокада и страхотният усет и чувство на Тошко Алексиев. Наистина фантастичен матч до момента на Алексиев. 20 на 20. Което си говорихме, коментирахме. Клав Вик, без съмнение, най-резултатният нападател на холандците до момента. България води с 2 на 0 срещу Холандия. 25 на 19 в първи и 25 на 22 във втори. Сега Владо Николов. 20 на 20 в третия гейм. Локал. Клав Вик. Търси най-сигурният си нападател Харас Кам. 21 на 20. Хойстра. Ау! 21 на 21. Тодор Алексиев. Равенство в третия гейм, 21 на 21. 2 на 0 за България срещу Холандия в матча, който следим пряко от зала Омниспорт в Апелдорф. Смяна и в отбора на България на мястото на Тодор Алексиев с първи номер в игра. Георги Братоев. И шанс. Шанс. Усети посоката Христо Цветанов. Малко не му достигна, може би сантиметър 2. 22 на 21. Пълна смяна в отбора на България. Дошко Алексиев отново си взема мястото. Георги Братоев за сервиса. Отново при резервите. Нилс Клавик. И невероятен Теди Салфаров. Невероятно спасяване на Теди. Сега да видим какво ще направи блокадата. Владо Николов. 22 на 22. Фантастично, фантастично разиграване и отново невероятен Салфаров в защита. Още една смяна на мястото на Христо Цветанов с номер 10 Валентин Братоев. Има добър сервис Валю Братоев. Да видим сега какви указания е получил от треньора. Иначе сервиса на Христо Цветанов е флот, добре пласиран. Сега да видим указанията, които е получил Валю Братоев. Вероятно ще атакува. 22 на 22. И точка 23 на 22. Ето това е. Трябва да имаш кураж, за да биеш при този резултат сервис, след като влизаш като смяна. Браво на Братоев. 23 на 22 и смяна. Прекъсване поискано от Блаже. Край на прекъсването. Сервис отново за България. Вече ние сме напред в резултата. Този гейм е към своя край. 23 на 22 за България. Валентин Братоев отново ще получи топката, след като успя да реализира точка при предишния си опит.
23 на 22. Отново Валио Братоев. И отново страхотно изпълнение. Локаут. Дикой. 23 на 23. Точно той сега ще изпълни началния удар за Холандия. Ще рискува. Тежък му е удара. Но пък и на няколко пъти сбърка, защо да не го направи и сега. 23 на 23. Аут! 24 на 23 за България. Топка аут. Гледат уморително холандците към съдиите на линията. Те са представители на домакините, но и те са категорични. Топката е аут за България. 24 на 23. Андрей Жеков. Играем за мача. И това е! Това е гейм и матч! Първо момчета вън с битчен матч за България. 25 на 23. 3 на 0. 3 на 0 срещу Холандия. 25 на 19. 25 на 22. И 25 на 23. 3 на 0 за България срещу Холандия. В първия матч от третия уикенд в Металната лига. Двобой, който проследихме пряко от зала Омниспорт в Апелдорф. Право момчета! Страхотно се представиха днес нашите победа срещу холандците, които дойдоха със самочувствие след успеха с 0 в първия матч като гости на световния шампион Бразилия, но ето че сега трябваше да преклонят глава пред нашите. Изключително изигран матч, двобой, в който нашите демонстрираха класа и най-важното, демонстрираха как трябва да се играе в момент, в който отбора не е във върхова форма. 3 на 0 за България срещу Холандия. Поздравление за великолепната публика в сектора, където са българските знамена. Поздравление и за вас, уважаеми зрители, които бяхте пред телевизионните екрани. Ще се чуем и видим отново утре при втората среща, която ще ви покажем отново пряко от Омниспорт в Апелдорф. За вас коментира Сашо Йовков. Хубава вечер, останете с програмата Българската национална телевизия.